Друг материал, освен вълната, може ли да се пласти? Да, по принцип не е задължително да е само овча. По-трудно се сплъстява, по-дълговлакнистата вълна. Също се получават нещата, макар и по-трудно. По принцип, при нас по-достъпна е овчата вълна. И нещата. Друг материал, само вълна. Да, включва. Ето тук, примерно, аз съм включила, освен, ето тук има нишки, които са от прежда. Тук съм комбинирала с плетиво. Вълна и плетиво. За да покажа за какво иде реч, набързо мисля да покажа как се прави едно цвете с мокро плъстене, защото това е един малко по-бърз начин за получаване на нещата. Основно нещата, процесът протича по последния начин. Вълната се изтегля в много фини нишки и се подрежда по определен начин, като идеята е да се получи формата, която ние искаме. За да приготвяме за сплъстяване. Правиме нещо малко, нещо актуално. Брошките са нещо, което тази година са супер актуални, затова едно такова цвете е една супер актуална брошка, която може да върви към всякакъв туалет, включително и към по-топлите сезони. По този начин се нарежда. Тук можем да включим вече и другите материали, за които говорихме. Ще използвам готовото цвете, което направих с идеята да спестим време. Значи, това нещо може да бъде и релефно на два пласта направено и на повече, разбира се. Ето по този начин сме подредили първия пласт. Разделяме с тези найлончета с пуканки, са много важни за нашата работа. Отгоре съм приготвила още един пласт от цветето. Имаме парченца от прежда. Колата в момента също може да се монтира, но нямам в момента на разположение. Така, сега, казахме, че технологията е много проста, защото тя включва само необходимостта освен от една разчепка на изпрана вълна, а също така необходимо ни е малко вода, малко влага и определена техника на притискане. Идеята е следната. Тъй като човешки, животински косъм има формата на елхичка с люспички, в водата, когато те бъдат намокрени, те се сплитат една в друга и по този начин се получава един плътен пласт, плътният текстил, който е всъщност крайната цел на едно хубаво качествено плъстено изделие. Ето така, поливаме с водичка, в която има сапун. Сапуна може да бъде домашен сапун, но не е задължително. В момента аз ползвам течен сапун, малко, колкото да помогне за припълзването на нишките. Внимателно. Водата може да бъде топла, но не е задължително. Примерно аз работя изключително само с хладка вода. Да сега ми се получават нещата. Много внимателно притискаме в центъра, защото тук двата пласта са разделени с един прорез, тъй като двата пласта в крайна сметка трябва да залепнат и да се получи едно цяло цвете. Не се лепи, не се шие. Трябва да се получи, както при сухото плъстене, всеки един детайл е резултат от съединяване на отделните елементи. Нищо не се шие. С тази игличка, но за нея след малко. С цел спестяване на време, тук си помагам и с... Малко ми е много пяната, мисля, че не трябваше да прекаляваме толкова, но помагам си малко и с тези коритчета. Първо внимателно, за да не загубим фигурата.
Поддържането на тези изделия трудно ли е в ежедневието? Това е най-често срещания въпрос. Когато клиентът дойде и види едно такова изделие, казва хубаво, чудесно, но как се поддържа това изделие? Значи, поддържането на изделието е много лесно. Вълната е единственият материал, който не съдържа миризмите. Затова не случайно хората, които са туристи, ходят в планината, носят дрехи, чорапи, които са от вълна. Но специално за плъстените изделия, изпирането може да стане само с вода, само на чешмата. Изцежда се с хавлиената кърпа и се оставя, придава му се формата, ако това е шапка, и се придава формата и се оставя върху нещо, за да си изсъхне. Водата се изтича много бързо, самото сушение става много бързо. Тук продължаваме работата с ръце. Това е един доста продължителен процес, не става така бързо. Това е единственото нещо, което като малък такъв продукт може да се покаже по-набързичко да се получи. По този начин, с валене, докато се спустят хубаво нишките на вълната. Другия начин в момента, който прави моята колежка, това е с сухия начин на сплъстяване. Той се е появил естествено по-напред във времето, защото най-малкото то се осъществява с една игла, която е специална. Иглата има същата форма, каквато има и косама. Влизайки в вълната, тя прави същото, което аз в момента правя с мокрия начин на сплъстяване, т.е. умесва нишките, докато се получи онова нещо, което в ежедневието ни се случва, примерно когато пуснеме пуловера в грешната програма на пералнята и излезе нещо, което е необратимо. Т.е. плъстенето е необратим процес. В плъстенето няма неща, които не могат да бъдат използвани впоследствие отново, но когато се постигне една форма, тази форма вече е трудно да бъде по някакъв начин възстановена. Сухото плъстене го ползваме за получаване на обемни фигури. Ето такива. Ето това. Тук в момента все пак е Свети Валентин. Някакви сърчица. Някаква мартиничка, примерно, би могла да се направи от това нещо. Също сухото плъстене и като втори етап от мокрото. След като вече веднъж сме приготвили нещата, ние можем да направим някаква допълнителна фигура върху вече готовото плъстено по мокрия начин изделие. В момента какво мога да покажа? Може би тази калинка, която тук шала предварително е бил сплъстен по мокрия начин, и калинката, цветенцето също по някакъв начин. Възможно е и тази картинка също да бъде после нарисувана, като после отново е необходимо леко да бъде сплъстена отново с сапуна и с водата. От време на време проверяваме какво точно ни се случва, за да следиме процеса все пак. Ето това е един етап от работата. Имаме нужда от доста работа още. Така, също искам да ви кажа комбинация между сухо и мокро плъстене в съвременния вариант, в този, който е по-приемлив в днешно време. Ето един красив шал, който е бил обаче само едноцветен. Тук с игличката му придаваме примерно ето тези красиви форми. След това обаче с мокрото плъстене тези форми ще бъдат слепени така, че двете материи да бъдат съединени, да се залепят. За целта е необходимо основата да бъде с естествен произход. Тя да бъде памучна, да бъде вискоза, да бъде коприна. Това е в по-ефирния вариант. Ето един по-плътен вариант върху кашмир, примерно. Същото нещо върху. То е само предварително нагласено и тепърва процесът трябва да бъде продължен, за да има завършения вид. Да видим тук какво се случва с тези неща.